Здравейте! Реших да ви представя земетресението в Перник през моя поглед. Във видеото, което ви представям, ще видите кратки възстановки и неоспорими факти от първият рус, който силно се усети в Перник и областта на 22 май тази година. Земетресението е усетено в столицата ни, както и в голяма част от България. На 22 май 2012 година в 3 часа Пернишки регион е разтресен от плитко земетресение с магнитуд 5,6 степен по скалата на Рихтер и епицентър 6 км северо-западно от град Перник, а дълбочината му е 10 км според данни от сайта на Европейския Средиземноморски сейзмологичен център. Населението, което е близо до епицентъра, излиза от домовете си. Същото направих и аз при първите секунди от земетресението. Живея в центъра на Перник, в стара къща. Първата секунда от стряскащото събуждане си помислих, че сънувам реалистичен кошмар, но уви не беше така. Във втората секунда през прозорците на стаята ми проникна пронизваща светлина, подобна на светкавица. Тя светеше в продължение на няколко секунди. При вида на това странно за мен светлинно явление и тресящата се под краката ми земя, първото, което ми мина през ума, беше, че някой бомбардира Перник. На третата секунда инстинктивно изскочих ужасен от леглото ми, единственото, което грабнах, беше GSM-ът ми. Запътих се към улицата, която се тресеше. Обух първото, което видях на шкафа с обувки. На улицата излезнах по тениска и боксерки. Съседите ми също излезнаха по пижами и бельо. Към 3 часа и 5 минути последва втори трус, съпроводен от същата силна светлина в небето. Тя дойде от към планината Голо Бърдо. В този момент през ума ми мина теорията, че нещо избухва в квартала ни. Стотици хора са видяли странната светлина в небето. Няколко дни по-късно разбрах, че по време на първите два труса мъж от село Мещица е видял странни кръгове в небето около планината Голо Бърдо. Докато бях на улицата, започнах да звъня на роднините и приятелите ми, за да разбера как са и какво е положението при тях. В първите 15 минути след двата труса, голяма част от GSM мрежата в града се претовари, защото хиляди хора се опитваха да се свържат с близките си. Един съсед каза, че това е земетресение. Когато се успокоих, влезнах отново в къщата, за да се облека и да взема документите и ключовете за автомобила ми. Побързах да отида при моя най-добър приятел Петър, който живее на 5 км от мен. Той е главен редактор на местният информационен сайт за Перник.com. Пепи реши, че ще е по-безопасно да откараме приятелката му и бебето им в село извън Перник. След като ги оставихме, двамата с него започнахме да обикаляме Перничко, за да отразяваме първите новини и последици от земетресението. Бях свидетел на много щети и паникьосани хора, които стояха по улиците. Първите часове най-смелите се бяха оплашили, а най-безсърдечните се разчувстваха. По улиците имаше отломки от комини и покриви. Цяло чудо беше, че нямаше пострадали от падналите керемиди, тухли и мазилки. Първоначалната информация за земетресението се съобщаваше по българското държавно радио. Последваха вторични трусове, които накараха много от хората да напуснат града. Бензиностанциите в Перник бяха задърсени от автомобили. Сутринта наближаваше, а с нея започнаха да се вижда щетите и пълните поражения след земетресението. Селата и близките градове се напълниха с бестващи хора. Разговарях с много жители на Перник и общото твърдение беше, че вече ще ценят всеки миг от живота си. Използвани са снимки от сайта за Перник.com, информация от свободната онлайн енциклопедия Уикипедия и данни на Европейския средиземноморски сейзмологичен център.